10 000 крачки ще ви разкажем коя е единствената оцеляла обществена сграда в Стара Загора след опожаряването на града по време на руско-турската освободителна война. Джамията на Хамза Бей, Илийски джамия. Това е сградата, която пламъците са пощадили. В днешно време превърната в музей на религиите. Защо? Разказваме сега. Това е мюсюлманска джамия, която е създадена през 15 век. Според строителния надпис, който се намира над хода на джамията, приведен през 60-те години на 20 век, храмът е построен през 1409 година. Неговото строителство е започнало през 1402 година, завършено през 1409 година и е кръстен на тогавашния управител на Искизара, днешната Стара Загора, Хамза Бей. И се е казвала джамията Хамза Бей, а в днешно време е по-известна като Иски джамия или Старата джамия. Джамията се намира в центъра на днешна Стара Загора. По време на завладяването на града от османските войски, по време на руско-турската война, целият град е бил опожарен и разрушен. Но единствено тази сграда оцелява, тъй като тя е от камък, стените са много дебели, около метър и нещо, а основите също така са доста дълбоко. И поради тази причина тя оцелява. Сградата представлява квадратен молитвен салон, покрит с величествен купол, висок над 17 метра. Купола на джамията се поддържа от 20-тения барабар, няма носещи колони. Това е много интересно архитектурно решение. Имаме три реда прозорци. На единия ред не всички прозорци са отворени, някои от тях са закрити. Предполага се, че строителите на тази джамия са български майстори. Подобни джамии се срещат в Мала Азия. На Балканския полуостров това е единствената джамия, която е с така конструктивна особеност. Други в Мала Азия са от същия период, 1395, даже малко по-стари от нашата джамия, нашите от началото на 15 век. От източната страна на Иски джамия е имало турска баня хамам. Предполага се, че е бил изграден иконак. Върху северо-западния ъгъл на молитвения салон се издигало минаре, което обаче в средата на 80-те години на 20 век е съборено поради опасност от саморазрушаване. За построяването на сградата са използвани материали от античния форум на Аугуста Траяна. Спойката между отделните елементи е била от Хорасан и Белтък. През годините сградата претърпява няколко реконструкции. Едната е от 1856 година. Тогава изгаря безистена, който е тук близко до джамията и самата джамия пострадва сериозно. Като има сведения, че дори няколко от купетата, които са вънка и на самата джамия, се разтопяват и след това са възстановявани, а също така изгаря и дървения пот на самата джамия. От тогава вече са и тези плочки, върху които стоим в момента. След 1856 година джамията придобива сегашния си вид. Стенописите са изпълнени в бароков стил. Впечатляват си ярките си цветове. Тогава е направен и този молитвен салон от дърво, който го виждате в жълто и зелено и с характерната кобилица, която насочва към мисълта, че това със сигурност е направено от майстори от тогавашните школи. От тогава са тези надписи, които виждате. Това са надписи, които са извадки от мюсюлманския Коран. Дървения салон, който е над нас, е създаден след 1856 година. Той бил създаден за жените мюсюлманки, които са имали право да седят само там по време на богослуженията, за да не смущават останалата служба. В изографисването на купола се крият интересни изображения, които трудно могат да се видят с просто око. Може би така тогавашните майстори са закодирали своите послания. Човешки фигури, конски фигури, пейзажи, които насочват на мисълта, че най-вероятно това изографисване е правено от български майстори. Тъй като знаем в мюсюлмански храмове е забранено всякакви изображения, освен надписи. Не са разрешени нито изображения на хора, нито на животни. Лесно може да се види как са изглеждали оригиналните стенописи преди реставрационните дейности. Оригиналните може да ги видите където от участъците, където са по-тъмни. Значи те за контрафорс са оставени, за да се вижда как са изглеждали преди, а по-светлите участъци са тези, които са реставрирани.
правят впечатление характерните за джамиите мимбар и михраб, михраба има интересна и богата украса. Михраба е ниша, която служи за ориентация на къде се намира Мека. Мимбара е аналог на църковния вон в християнската църква. Този камък е седял върху началото на стълбичките, които са водили към върха на мимбара. Това е бил като своеобразна арка, под която е минавал свещенослужителя, който е служил в мюсюлманския храм. Втората реконструкция на джамията е от 1882 година. Това е периода след освобождението. След тази втора реконструкция вече е преосветена и се използва отново като мюсюлмански храм. Преди това за кратко джамията е използвана за християнски богослужения, тъй като всички църкви в Стара Загора са изгорели при пожара. На югоизточната стена и днес могат да се видят забити метални куки и метална кобилица, на които са били окачвани вероятно кандила и друга утвар, използвана от православните свещеници. Била е за кратко след освобождението осветена и превърната в християнска черква. И българите, които се върнали след освобождението в града си, са нямали друг извор, освен да ползват сградата на Иски джамия като християнски храм. Тази сграда е известна също така, че в нея се черкували висшите руски военни, начало с граф Игнатиев, когато са минавали при Стара Загора на път за Одрин. Проведените археологически проучвания в джамията разкриват впечатляващо наслагване на религиозни практики, извършвани тук в различни исторически периоди. След реставрацията, след 2000-та година, 2001-та, под ръководството на археолога Димитър Янков, са открити останки от ранно-желязната епоха, също така светилище на тракийския конник и останки от средновековна църква. Открити са също така и множество гробове. Може би над 60 гроба, което навежда на мисълта, че около църквата е имало християнски некропол. Впоследствие върху останките на църквата, която е съществувала между 10 и 13 век, е построена самата джамия. Заради това, че в продължение на хилядолетия това място е служило за поклонение пред различни божества, след 2010 година започва да се нарича Музей на религиите, а всички намерени на място артефакти са изложени в Историческия музей на Стара Загора. Така днес в архитектурен комплекс Музей на религиите можете да видите джамия, построена върху основите на средновековна църква, издигната върху светилище на тракийския конник, под което са открити останки от култова яма от ранно-желязната епоха. Музеят на религиите е единствен по рода си в България и нагледен пример за урок по история извън класните стаи.